Чуй ме ти, дърво магично, дай ми вечна красота. Обувките ми! Не! Червената обувчица и седемте джуджета. Какво е това? Това е вещица. Тя ще може да развали проклятието ми. Да ти виждам ръцете, вещице! Следващата зима. Аз трябва да намеря баща си. Кажи ми името й! Имаме й! И заживели щастливо. Защо те преследват? От обувките й. Вълшебни са. Ще има съвсем ново начало. Мисля си, че просто сме в една и съща ситуация. Но аз не мога да чакам да видиш какъв съм наистина. Червената обувчица и седемте джуджета. Йей! Това е страхотно! От 7 февруари в кината от Profilms.